на моята единствена дъщеря за нейния 35-ти рожден ден. Преди 35 години, в началото на най-пъстрия и красив сезон, в ранните зори на първата неделя на месец октомври, ти дойде и аз усетих за втори път в живота си как държа света в ръцете си, като прегръщам този път моята малка дъщеря. Пожелания, дарявам ти с две ръце и радост, щастие, любов, желая ти от все сърце. Скъпа моя поотраснала дъщеричке, веселушке, нека дните ти бъдат изпълнени с щастие и любов. Нека всички твои желания и мечти се сбъднат. Бъди благословена, весенце, ти знаеш, че много те обичам и винаги ще е така. Твоята любяща майка. Честит рожден ден, скъпа Веси! Честите 35 години, моя дъще! За някои хора това са много години, за други не. Нека за теб изминалото време е като роман с интересно съдържание и куп хубави спомени. Нека това, което предстои, е ново, красиво и още по-прекрасно. Пожелавам ти здраве и нови изживявания. Бъди щастлива и много обичана. С много обич, мама те обича.
Скъпа Веси, така както и твоето дете, моята прекрасна внучка Лусия, озари живота ти за един миг, така и ти, когато дойде на този свят, в ранната есен, на най-пъстри и романтичен сезон, моят живот стана по-светъл и ярък. Честит рожден ден, скъпа моя, слънчева дъще! Обичам те, Весе, с цял... Скъпа моя дъще, честит рожден ден! Гордея се с това, че съм отгледала и възпитала толкова умно, внимателно и чаровно момиче, винаги по-детски чиста, любознателна, жизнена и отворена към живота. Продължавай винаги смело да щурмуваш целите си, като влагаш цялата си енергия и вяра в начинанията си. Сбъдвай мечтите си и занапред бъди верен приятел, любяща майка и достоен човек. Мама е горда с теб и много